По традиция през последните години, всяко лято българският представител на испанската луксозна козметика Natura Bise Барселона организира срещи и обучения в Гранд Хотел Поморие, един от първите партньори на марката в страната. Срещи, на които се обсъждат новите терапии, новите продукти и се дискутират бъдещите методи на работа в България. Знаете, че испанската марка може да бъде намерена във всички луксозни спа центрове и салони за красота в страната. Тази година обаче за първи път госпожа Грети Гарсия реши да промени по иновативен начин обученията на Natura Bise и по нейна покана специално се включва бизнес коуч Иванина Захариева, която е и психолог. Нейната част от обучението се нарича Жена за милиони. Здравей, благодаря много, че беше част от нас с Natura Bise. Какво е Жена за милиони? Жената за милиони е уверена, успешна жена, която изразява себе си, отстоява себе си и присъства във всичко, което прави наистина на 100%. Жена, която дава ценност на света, изразявайки дарбата си, това, с което е най-добра. И всъщност ценността, която даваме на другите хора, се връща обратно към нас под формата на милиони, но освен това и на удовлетвореност, щастие и това, което оставяме в крайна сметка след себе си като следа. Жената за милиони е щастлива, успешна, удовлетворена жена, лидер, която всеки би бил щастлив да следва. Ти водиш много бизнес обучения с различни компании, индивидуални сесии. Какви са основните убеждения според тебе, които трябва да преборим, за да бъдем успешни? Причина номер 1 да не сбъдваме мечтите си, много хубави идеи да не видят никога бял свят, е неувереността. Страхът от провал, в същото време страхът от успех, който е не по-малко страшен, и страхът да не бъдем отхвърлени. Ние, идеите ни, продуктите ни, бизнеса ни, дали наистина има нужда от това, което правим, тъй като иновациите в днешно време са нещото, което движи бизнеса и света напред. Дали идеята ми е достатъчно иновативна, дали ще бъда забелязана, дали ще успея да я наложа на пазара. Всичките тези съмнения всъщност разклащат увереността ни и вярата. Нещата в живота се получават, когато наистина заставаме 100% зад тях и вярваме, че нищо не е невъзможно и че всичко може да бъде постигнато. А какво е за теб успех? Успех е да правиш това, в което си най-добър, това, което те прави щастлив и да го правиш по-много. И разбира се, успеха не е нищо без удовлетвореността. Така че да правиш това, което носи ценност за теб и за другите хора, е успех. За първи път си с екипа на Natura Bise и си част от обученията. Надявам се това да постави една нова традиция. Какво ще е твоето послание към всички партньори, които работят с тази уникална козметика, абсолютен революционер в грижата за кожата? За мен беше много приятно изживяване да бъда на това прекрасно място с тези красиви, уверени жени, които знаят какво искат от живота и предлагат на клиентите си лукс и красота. Защото аз наистина вярвам, че красотата ще спаси света и това е една хубава мисия, в която си заслужава да инвестираме усилията си.